Коста, днес ще играем NBA. Съжалявам, че не съм снимал, но нямах тогава памет, а сега си имам доста. И... Добре. За малко. Да знаете, че аз съм... После ще ви покажа загубите и победите ми. Добре. Айде. Пак. Така. Пас. Ей. Айде. Коста. Да. Ah, fuck. Where is... Fuck. Ай, 4-4. Кол Алдрич. Така. Не съм чак толкова голям фен на NBA, ама... Все пак. Яка играта и... Обаче потренирах 2 години. Втора част. Май започнах да снимам от първата. Да, тройка също вкара. Ей! Точно пред границата на тройката. Много късно центрирални, иначе вкарваше тройката. Мари. Връщай. Не. Ай. Добре, поне е втора част. Но не мога да вкарам все още тройката и я търся. Браво. Не. Браво. Сега тичаме съвсем бързо, за да вкараме. Айде. Добре. В останалите секунди успях да вкарам. Не, свири, край таймбрейк. Добре.
Хора, да знаете, че аз съм от ЦСКА. Фак. Ако ме питате, ще съм запален фан по футбол. После съм от Челси. И накрая съм от Реал Мадрид. И ПСЖ, естествено, че... Да. И съм за Роналдо. И колкото по-супер от Меси. Поне Роналдо си е хвърля тениската. Не са така от футбол. От националния си отбор. И... Майка. My God. Браво. Какъв фал, бе? Атаката свърши май. Добре, после ще видя на клипа какво станал. Ще изиграя един матч, този матч и после ще ви покажа загубите и победите. Това всъщност ми е петата игра. Да. Всъщност ми е петата. Майко. Вот. Тук съм. Нещо бъгна. Следващия ни матч. Тези, после тези, после. Значи това ми е победата срещу Чикаго Булс. Тук ми е загубата. Тук когато играх с Тотнам. Тук когато бих и да продължавам. Така показах ви и да, това ще ми последния това ще ми първи последния матч на този клип, защото ще го кача и ще го изтрия. Защото ме мързи. Да знам. Единствено дразнещо в играта е, че има много гадни пасове. Айде. Добре. Добре, настоя тук. И това сега ще бъде май грешка. Която много... Добре, я знам, защото съм я правил стотина пъти. Фак. Мага! Yes. Добре. Това е край на третата част. Да започваме на четвъртата. Тъпката ще отяк този път. Това не била част на предишната част. Добре. Още работа! Айде! Тройка. Освен ако не вкарате една тройка и една двойка и му бят. Ей! Фак. Браво.
мъга. И искам да се абонирате за Panda PvP. Защото той ми е най-добрият приятел, поне в скайпа. Просто абонирайте се за него и за мене. Защото просто той ми е най-добрият приятел. И гледайте клипа за колко какъв е бил тапанар грозен. И да. И да. Добре, тук съм. Пак ми изписа някакво connection и да. Това беше крак и това беше бък и утре ще го правя, ще гледам и до скоро. Чао, чао!